За първа година участваме в Интерекспо Център София. Това е един нов връх за нас, който покорихме. Бяхме посетени от изключително много хора, които, по мое мнение, оцениха това, което произвеждаме и това, което предлагаме на пазара в България. И смея да твърда, че сме една от българските фирми-производители с най-високо качество на изпълнение. Оградната система, която ние сме създали, принципът, на който работи, стабилността, която има, начина, по който се изработва, и клиентите оцениха това нещо. Благодарение на този панаир имаме много нови клиенти, които с удоволствие им показахме нашето производство, високото качество на производство, тънките моменти в едно производство, и мисля, че се справихме много добре. Радваме се, че бяхме част от това изложение, на което бяхме поканени, и се надяваме до година да бъдем поканени пак. Оградни ПАМА БГ!